Задържаха близо 600 000 къса контрабандни цигари в над 28 000 кутии. Те са били укрити в режещи машини в товарен автомобил при проверка на капитан Андреево. Димитър Иванов ще ни разкаже повече. Митко, здравей! Не знам дали ще имаш възможността да ни покажеш тези машини, защото първото, което попитах аз, е всъщност как изглеждат, какви са тези режещи машини, къде на практика могат да бъдат скрити такова количество цигари. Да, здравей, Лора, ще ви ги покажем. Първо, ето това са цигарите, които са били скрити. Те са открити наистина в товарен автомобил в Турция. А ето това са тези металорежещи машини, в които всъщност са били укрити самите цигари. Тук под тези капаци, вътре в кухините на тези, да ги наречем, съндъци. Всичко обаче за тази случка ще ни каже Георги Господинов, началника на митническия пункт, който беше отстранен и възстановен на работа. Това ли е първия случай, откакто се върнахте на работа? Здравей. Добър ден, здравейте. Това е първият значим случай, откакто бях възстановен на предишната си длъжност. Да уведомим зрителите, че в момента на митнически пункт капитан Андреево се провежда специализирана операция по пресичане на контрабанда. В нея участват агенция Митници, Националната агенция за приходите, главна дирекция борба с организираната престъпност и главна дирекция гранична полиция. Именно при едни такива съвместни координирани действия успяхме да установим и тази пратка. На 1 май тази година пристигна товарен автомобил с групажна стока, пътуващ от Република Турция за Германия. Като част от декорената стока бяха тези 4 металорежещи машини с шкафове. Беше извършена рентгенова проверка. При анализиране на изображението в тези сандъци се установиха различни плътности и служителите пристъпиха към извършване на щателна митническа проверка. Оказа се, че няма никакъв достъп до сандъците. Се наложи същите да бъдат разрязани и при разрязването им се установиха около 570 000 къса цигари, които не са били декорирани. Няма достъп означава, че те са били заварени, т.е. фабрично така са били произведени. Фабрично са били произведени така, явно с такава цел. Всъщност тези стоки по документи пътуват от Турция за Германия. Обикновено контрабандните цигари вече не пътуват към България, пътуват към Западна Европа. Категорично е така. България е транзитна страна за този вид стоки, за този вид контрабанда. Цените в Западна Европа са значително по-високи от тези в България и много-много по-високи от тези в Турция. Така че целта на контрабандистите е да успеят да трафикират цигарите до големи западни държави, където цената е в пъти по-висока. Нека да дадем пример какво всъщност означава по-високи цени, колко струват цигарите в Турция, колко в България, колко в Западна Европа, за да направим и груба сметка колко може да изкарат, ако успеят да прекарат тази контрабанда. Една кутия, за да бъде произведена, без нея да са включени мита, ДДС, акциз, струва около 1 лев, да кажем 50 евроцента, ако успеят да бъдат пренесени контрабандно и за тях не се заплатят тези държавни вземания. Да кажем, в Великобритания може да достигне цената до 15 паунда. Разбира се, на черния пазар ще бъде малко по-ниска, но все пак говорим за една печалба от между 10 и 20 пъти. Тия става въпрос за поне 10 евро печалба, така че явно рискът си струва. Как върви самата контрабанда на цигари от началото на годината? Увеличава ли се, намалява ли в сравнение с миналата? Последните две години са значителни количествата цигари, които са били заловени на капитан Андреево. За 2023 година бяха заловени 27-28 милиона къса недекорирани цигари. До момента от началото на годината са задържани 13 милиона къса, което говори, че вероятно ще повишим това, което е било задържано. За сравнение, през 2022 година бяха задържани 10 милиона къса цигари, които не са били декорирани. Този тип укриване в подобен род неща, като тези машини, не е нещо ново. Обикновено така се опитват в някакви фабрично произведени стоки да бъдат скрити тези цигари. Имали сме много случаи на мебели, включително и на различен вид облицовки, теракотни плочки. Можем да кажем, че това е така. Използват се стоки, които имат големи кухни. Наистина най-често сме откривали цигари в мебели, също така в крила на врати, на определен вид плоскости, които също имат големи кухини, тъй като цигарите са обемни като стока и се предпочитат точно такъв вид стоки. Всъщност това означава, че тази практика не е нещо случайно, някой решава да си намери начин да превози тези цигари, а предварителна подготовка, тези неща са произведени специално, за да бъдат открити в тях цигари. Категорично контрабандистите на цигари имат специална подготовка.
те подбират конкретен вид стоки, които при отваряне и визуален контакт не може да се установи вътре дали има укрити цигари, а се налага разглобяване, разрязване и така нататък. Не винаги и на рентген се вижда, трябва да се пристъпи към ръчна проба. Да, категорично понякога при пролъчване на товарния автомобил, при съмнение вече стоките се разтоварват и се пролъчват на по-малък палетен рентген, където там по-лесно може да се установят дали има съмнение за пренос на такива стоки. В финала на нашия разговор да кажем няколко думи за трафика през почивните дни, как беше на товарните автомобили. В момента е сравнително слаб. На това ли се дължи на дългата почивка и чакаме ли проблеми с товарните? През почивните дни трафикът на товарните автомобили в двете посоки беше около 20-30% по-нисък. Говорим за около 2400-500 камиона денонощия. Сега очакваме значително увеличаване на трафика, като може би ще достигна до 3200-300 камиона на денонощия. По отношение на лекия трафик е много засилен и очакваме да остане такъв, понеже сега много лица пътуващи от Западна Европа, Република Турция, след мюсюлманските празници се прибират към родните си места. Да очакваме, т.е. проблеми с трафика по пътищата, да бъдем внимателни следващите. Категорично ще бъде увеличен трафика, но сме предприели всички мерки, за да гарантираме една висока пропускателна способност. Благодаря ви много. Разбирате, обикновено цигарите се трафикират в подобни предмети, които са фабрично произведени, за да не бурят съмнение, но по метода анализ на риска се стига до разкриването на подобни неща. А относно трафика, бъдете внимателни, очаква се засилване, така че и по магистрала Марица, вероятно, шофьорите ще се натъкнат на спрели камиони, изчакващи да преминат през българо-турската граница. Благодарим ти, Митко, за тази информация. Димитър Иванов, за заловените над половин милион къса цигари, скрити в машини, които Митко ви показа. Уважаеми зрители, време е за новините отново.